И добро утро. А вече спокойно мога да си призная, че Супернайт режима е по-добър от настройките, които бях измислил като оптимални на четвърката. Картината е по-светла и така нататък, всичко е по-различно. Само като мой пропуск беше, че по-миналата вечер не бях включил 10-битовия свят. Айде пък ако снимам в диалог 10-битов свят, тогава сигурно всичко ще е хептен, кристален. Паднала е някаква роса тази сутрин. Всичко е някакво мокро, мърляво. Но утре ще, разбира се, съвсем различно времето. Пригответе се за втория сняг. И нали знаем, преди така по-сериозно застудяване. Точно преди това има един топъл ден. Днес не се очаква да бъде този топличкия ден. Има рехава купаста облачност в момента. Това няма слънце. Часа е около 9. Naked съм. Днес се очаква таксиметрите шофьори да блокират магистрала Тракия. В паркинга.
Днеска пак ще ви кажа един вид, колкото и така неуместно да ми звучат висовете. Както казва жена ми, ти не можеш да разказваш вицове. Обаче аз продължавам, тренирам. Пак може някой ден да се науча. В таланското ателие на млад художник влиза една страхотна мадама. И той предлага кафенце, почват да си говорят. И както си говорят, изведнъж художника поглежда през прозореца, обръща се към нея и казва: извинявайте много, съблечете се, моля ви, бързо, че жена ми идва и ако не ви и така, не знам какво ще си помисли. Нали, ако го разкажете вие, сигурно ще е по-смешно. Гарантирано. Може да си. Може да се сложи всякаква такава усмивка и така нататък, обаче аз като го разказвам и не е същото. Аз се опитвам, наистина, дословно го казвам и така нататък. Но има още какво се желае. Не е така. Има хора, на които им се отдава. Днеска това е първото червено, което спирам. Май. Стопарите са благосклонни. Това пък е едно голямо спиране. До вечера вече със сигурност трябва да си намеря ръкавиците, къде съм ги затрил. Или са в килера, или са ми някъде и шкафовете. За утре ще ми трябват. Червено не го броим, много късо беше. За тази отсечка си писах в Дискорда с Симо, че по закон, когато има спряла кола
дясната лента, но ясно, че велосипедиста не може да се движи на разстояние до 1 метър от бордюра, просто защото няма как да мине през колата. То има как, но не бива. То по закон трябва да сме на достатъчно голямо разстояние, така че спрялата кола и вратите да се отвори и така нататък, да сме на добра дистанция. И обикновено аз карам ето тук лявата лента. За да има място за хората, спазва дистанцията. Разбира се, някой може да пресече двойно на пресечената лента и да направи нарушение, обаче ето така. Обаче аз нямам отношение към това, какво правят другите. А пак и той не е спестил особено много секунди, защото ей тук просто щяхме да се разминем. И всеки пожива поздраво. И тук съм на задната вълна. Ето това е различното нещо всеки път. Всеки път минавам щим по едно и също трасе, а то всеки път е различно. Времето, колите, сухарите, хората даже. Днеска моята малка кучка Рая. Такъв штуркопан си спретна с 2 катерици, голям лаяне, голям кеф. Много обича катерици, много обича котки. Да ги лая, да ги гони. Просто ако можеше, само това ще прави. Те сега за зимата катериците са едни едри, едни такива пухкави, дебели. Не катерици, то са една цяла котка малка. Изкача там. Търсиме GPS сигнала. Да направя една монца или да направя. Това е въпросът. С тия гуми не съм я качвал. Сигурно ще не е да я потегло. Да видим как ще ми се отрази. Утре снега и на леда няма да мога да направя, тъй че време ми е.
Много съм се размечтал да си взема един Mac Mini с M4 Pro процесор. Такава базовата конфигурация. 24 ГБ RAM, половин терабайт SSD, нещо като 3200-3400 струваше в България. Не предполагам, че от някъде може да се купи по-евтино. Скъпичко. Ако му трябва хубава не купала RTX 4070 за около 1000 лева. Ползвал съм около година. Сигурно още е гаранционна. Не е титаниум, стандартната 4070. Тук вече се почва кетеренето. Едно време, като си спомням на първите ми изкачвания на монтата. Какво задъхване беше, какво пухтене беше. После май се поуправих. Не пухтях чак толкова много. А тук какво имаме? Лед ли имаме? Не, нямаме лед. Само илюзия за лед. Да, тега ще сте гуми. Не, окей. Отдавна не съм качвал. Яко. И пак си пущя. Чак да се отваря. Ще ми се успокои организмчето.
И толкова джаули, толкова ватове да дигнеш 120 кг на такова разстояние по такъв начин не е толкова просто. Може и 130 да ги правим, че колелото е към 14-15. Витка. Витка, да е. Такъв насрещното. Аз съм тук на линиите, тъй че айде да се паркира. Така шарено, светенца, слънчице, да има малко като за разкош. Не се притеснявайте, аз внимавам. Хубав ден. Това за мен го изпуснах. Накрая ще чакам на един светофар. Да е просто така. И това направих аз, точно се минах по обратния маршрут, на който се прибирам. Добре беше повтарянето по монцата, но в предишния случай съм имал така и вкусна кръв в устата. Този път нямаше. Трамвай номер 10 на вашето внимание.
булевард Вапцаров. Не съм на тротуара. Мерси. Така едно време беше 62-а централа, телефонна централа. Зад тая синя стъклена сграда, която в последствие я построиха. Вече на практика няма телефонни централи, всичко е в едни шкафове до блоковете. И телефоните, като стационарните телефони в предвид, вече са малцинство. Вече е на едно, на Viva.com, на не знам си какво си, на някой си оператор, но с безжичен телефон. Прескочвам скорости, върта, то няма никой. Аз бях на най-бавната скорост на модуста. Екстра тук хубава слънчева картина. Направо разкошта. Малко мина от тук. Много ли ще е грешно? Не. И тук бива, и там бива. Карапанче има. Малко клечки се опитват да ме подхлъснат. Те просто се закачат с мене, няма такива сериозни намерения. Красота, красота, сенките
на дървета са като някакви линии в картината. Някакви ленти. Точно, че линията няма така широчина, затова са някакви ленти. Човек да гледа и да гледа красота, да попива, да си пази за зимата. Да си трупа там и през зимата само да вадят някой хубав спомен така, някой кадарче и да му става по-светло през сивия ден. Хич не съм се разбързал. Хич. Едно такова мързеливо каране съм ударил по бела лета. Апа една Тесла. Ще напоследък има повече Тесли. Не се очакваше. Поне аз го очаквах. И ме радва това нещо. Всяка Тесла е една пушилка по-малко. Еле през зимата, когато знаем как пушат. Няма видимост. И Мерцедеса, понеже е Мерцедес, разбира се, винаги е сподейства. И тук са много красиви оттенъците на брезите. Кефти светло-зелена бреза, кефти нежно-жълта бреза, жълто-оранжево. Велката ми напоследък ги взима дупките така много приятно. Ще чуя на хлоп-хлоп. И съм минал през дупката очудващо лесно. И сега тук много ясно, че някой ще му стане любопитно каква е тая вилка, която е чужо на природата. Има моята вилка къде е по-обала и така нататък, това може да си помисли. Това е Manitou Mezzer Pro. В момента съм напуснал на 150 мм ход и май трябва да я пусна на 160. Имам Мегдан да я пусна на 160.
Къде можа да го взема за бойчето? Толкова лесно. Колкото предполагах. 9:30. Добре покарах. Добре се разпосмърчах. До вечера пак. Ако не ме викнат преди това в ректората за нещо си. И готово, пристигнах по живо, по здраво. Всичко е точно. Бате живи и здрави и вие. Чао, чао. Здрасти.